Фестивалът Камен бряшки магари за втори път събра публика от близо и далеч в Кремарското село. Атрактивната проява всъщност води началото си от преди години, когато местните зевзеци пускат в надпревара магаре и колоездач. По-инатливото дръпнало на финалната права към лозето, където по принцип свикнало да ходи, и така победил човекът, разказа единият от организаторите Юри Чарийски. В програмата и тази година бяха включени състезания и конкурси, наситени с емоции и хумор. Провокацията е най-красива и най-интелигентно магари. Имаме си специален рум за мейкап. Най-много ме радва всъщност, че има много хора, които са дошли от Обзор, от Бургас, от някъде, прочели в интернет, че тук в Камен бряг се случва нещо такова. Има магариада, има фестивал магарешки, и даже дойдоха и някой ме пита, нямате ли кутия за дарения? Нямахме наистина кутия за дарения. Направихме веднага една кутийка за дарения, което много ме радва, че хората оценяват този фестивал по този начин. Люба Маринова от София е присъствала и на първото издание на магариадата миналата година. Сега тя отново е тук с децата си. Ами страхотно настроение. Тук младите се събират наред с старите и си изкарваме всички много приятно. Аз се надявам тази традиция да продължи, просто е много приятно преживяване. В магарешките кушии се включиха няколко впряга. Присъстващите деца дадоха старт на надбягването. Моля децата! 5, 4, 3, 2, 1! Магарето Бойко бе най-бързо и стана победител в тази дисциплина. Наградата за неговия стопанин бе 150 лева, а за спринтьора – магарешки лакомства. Слуша ли Бойко? Много слуша. Много слуша. Инаци, няма ли инаци? Няма, не слуша какво. Надбягването продължи с човешки впрягове, а магарятата поиграха футбол. Някои демонстрираха завидни умения, по-добри от някои голмайстори в българското първенство. Демонстрирани бяха и актуални аксесуари от модни линии, като Коко Магарел в борба за приза най-красиво и интелигентно магаре.